Благодарим ти, Господи Исус Христе, Сини Божий, събрали сме Твоето свято име. На основание на Твоето обещание, че където двама и трима събрали Твоето име, ти ще бъдеш между нас. Вярваме, че ти си тук с Твоя дух, да ни благословиш, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни цариш и да ни спасиш, слава да бъде името ти. Благодарим ти за Твоите чудесни обещания, Господи, разсилите помогни ни. Винаги да събираме Твоето име, да помним Твоето име, да помним Твоите страдания, Твоята смърт. Ти умра за нас, за да живеем и ние. И дойде, за да донесе живот и Той живот в изобилие. Ти знаеш, Господи, че целият свят е в духовна война. Човечеството е объркано, оплашено, но тие, които на Тебе се надяват, ще стоят до край. И затова ние на Тебе уповаваме и Те молим да ни помогнеш да опазим вярата до край, за да бъдем с Теб и да гледаме Твоята слава, която Ти беше дадена преди сътворението на света. Амин. Заедно с Твоите ангели, заедно с Твоите свети, пророци и служители. Господи, днес ще четеме от второто послание на светия апостол Павел до коринтяните. И във всеко едно послание в Светата Библия има поучение за нас да се насърчаваме, да се укрепваме във вярата, да не се отчаиваме каквото и да става около нас. Ние те молиме за нашите близки и родини, опази ги от настинки, от заболяване, от отклонение наляво или надясно във вярата, от ереси и от други отклонения от Божието Слово. Молиме ти за нашите сънародници по целия свят, ние ти благодарим, че ти ги пазиш. Ето и при тия земетресения, наши сънародници не са загинали. Ние те молиме тези хора, които са пострадали там, техни родини да се замислят, да дойдат до покаяние и да се откажат от налудничавите си идеи, но да приемат Божието Слово. Амин. И Божието милосърдие, защото ти чакаш и искаш всички човеци да се покаяш и волята ти е да не погине нито един, но всички да дойдат до покаяние и да намерят спасение на душите си. Благослови това наше събрание, помилвай ни, Господи, говори ни на сън, нощно видение и сега ни говори души святи, както на Тебе угодно. Защото Ти си жив и деятелен. Ние те молим, души святи, Ти да ръководиш това събрание. Бъди с нас. Ръководи ни, пази ни, помагай ни. Отче святи, прави ни, погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос и приеми ни, очистени, осветени чрез Неговата кръв и благослови ни със здраве, със изцеление и със всякакви други духовни и материални благословения. Амин. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин. 236. Да бъде волята Твоя. Добре се скитам, Отче мой, Господи, далеч от дома Твой, учи ме кротката мора. Да
да приемеме Божията воля. Има някаква вечер ли беше, някаква молитва ли, това беше от теб, нали? Да. Това стана, това стана и всичко това беше от теб. И ние се чудим от това, защо така става, това защо, ами защото Бог го дойде. Ами следващата е пак е за Божията воля. Твоята воля може да върши. Кой има? 2-4-2. Твоята воля, Боже, върши, ти си кръчаря, аз съм кълтан, каквото искаш, от мен стоим, пред тебе чакам с простота. Твоята воля, Боже, върши, мене възпитай, Христе, сега. Боже, постягме, ти направи, послушай слава, Stop.
Коринтяни, втора част от 12 стих. Защото нашата похвала е тая, свидетелството на съвестта ни, че в простота и искреност пред Бога, не с плътско мъдруване, а с благодат Божия живяхме на света, особено пък между вас. Защото не друго пишем вам, а онова, което четете и разбирате, пък се надявам, че и до край ще разберете. Както вече до нейде сте и разумели, че ние сме ваша похвала, както и вие наша похвала, тена на Господа нашия Исуса Христа. И в тая увереност тъкмях да дойда при вас по-рано, та повторно да получите благодат и при вас да мина за Македония, а от Македония да дойда пак при вас, та вие да ме придружите до Юдея. Като тъкмях това, нима лекомислено постъпих ли това, що тъкмя, по плътски ли тъмя, тъкмя, та моето да бъде и не, вярвайте Бога, нашето слово до вас не беше да и не, защото Син Божий Исус Христос, когато проповядваме помежду ви, аз и Силуан и Тимотей, не беше да и не, но в него беше да, понеже всички обещания Божии в него са да и в него амин за слава Божия чрез нас. А той, който утвърдява нас с вас, Христа, и ни помага е Бог. Той ни и запечата и даде залог на духа в сърцата. Аз призовавам Бог за свидетел на душите ми, на душата ми, че щадейки вас не съм дошъл до сега в Корин. Не, че имаме власт над вярата ви, но спомагаме за да достави, понеже във вярата вие сте твърди. Може да седнеме. Апостол Павел тук говори за похвала, за която и ние трябва да се замислим. Ще има в небето и похвали, ще има и укори. Поминали път ви говорих, че един от пастирите беше Косанова сестра Вара Димова. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Тие похвали, не трябва да се стремим към похвалите на човеците, защото или пък ние пък да ги хвалим, защото така се научим на лицемерие, на подмазване. Но въпреки това трябва да знаем, че коринтяните са похвалата на апостолите в деня на Божието, на Господната Христовата свата. Така и в нашия живот има, и аз искам да ви кажа няколко такива случаи. На времето имахме едно предаване от Центрум груп. И една жена си въртяла там, търсила си, нали, да си намери нещо, хоп, попада на нашето предаване, позаинтересува се, свързахме се. Тази жена повярва целия и дом и така върви и устоява вярата. Съдния ден тя ще бъде нашата похвала на брат Лазар, на директорката на Центрум груп, която се съгласи да ни пусне, каза да пробва, да видим какво ще стане.
дали ще потърне, и после казваше, треперала съм през цялото време, да не почете да говорите против другите и така нататък. Така, ние ще имаме похвала пред Бога за тази жена и нейния дом. Защото тя е повярвала чрез нашето слово. Ние ще имаме тая похвала. А тя ще има похвала. Заради какво? Заради това, че не е повярвал. Защото много хора са ни слушали, но малци да са ни повярвали. И днес има много хора, които, нали, аз ви казвам, че отивам, говоря. А, не ви ги говорите. И не иска да повярвам. Откъде е похвалата? От вярата, от доверието. И нашата похвала ще бъде в това, че ние сме повярвали на Господ Исус Христос. Това Евангелие се проповядва по целия свят. Сега има телевизии, има предаване по всички страни, по целия свят се проповядва Евангелието. С изключение, може би, на Северна Корея. Но и там има хора, които ще получат още по-голяма похвала, защото в това състояние на преследване на вярата те са били, както казва тук апостола, твърди, устояли са във вяра. 40 000 християни има. И затова ние сме свидетели, по-старите вярващи, че когато имаше преследване, гонение, заплахи, се пресяваше, църквата се пресяваха и въпреки това църквите беха пълни. И тогава духа беше друг. Макар че имаше преследване, макар че имаше страхове, духа в църквите беше друг. Бехме наистина като родственици. Като срещнеш някой християнин, от която и да е църква, деноминация, го приемаш като твой наистина брат, родствени. Даже като гледах мачовете за световното първенство и ги гледам, че преди да излезне на терена се прекръсти и си казвам, ето го, това са мои братя. Така гледахме на християните. Разбира се, сега имаме свобода, може да проповядваме, може да говорим много неща, но трябва да си признаем, че любовта охладня. Нема я тая любов, нема я тая готовност, тая това желание да помагаме на брата, на сестрите, да стоиме до по цели нощи. Не знам, сестра Ценка, дали си спомня, че някой път изпускахме у нас превозите, и аз казвах, мъжете в спалнята, жените в хола, на килима там да дремнат малко и сутринта стават и се прибират. Така беше, отиваме на друго место. Не може да се разделим. Нищо ни държи, не ни пуска. Кой ни държи? Исус. Божия дух. Държи ни Божия дух. И това са нашата похвала е това. Нали, че сме казали на някой човек, че сме завели някой човек на църква. Амин. И след това той ще ни каже, благодаря ти, брате, благодаря ти, сестро, че ти ме заведе на църква, ти ме подкани. Гледах едно свидетелство, предаване, чичото, нали, всеки път го викал, айдете. И един ден немал какво да прави, той, айде да дойде един път, и аз да видя къде си. И така този млад човек повярвал и каза, ей, благодаря на Чичови, че беше толкова порит и ме дърпаше седал да ме заведе на църква. И затова и ние, за да имаме похвала пред нашия Господ, трябва да разнасаме Евангелието и да каниме хората да отидат на църква, независимо коя църква е. Дали ще е пенецианска, дали ще е православна, каквато и ще да. Но като отидеме на църква, какво се прави там? Чете се Светото Евангелие. Говори се върху Евангелието.
prenasat se molitvi, prenasat se hvaleni i poklonenje na Boga, което на Бога угодно. Много християни читат, че няма нужда от църква, няма нужда от общение, но това е една голяма лъжа. Защото в това общение, където двама и трима са събрали, Исус е там. Ама Исус може да си е и при мен, аз да съм си сам. Има такива случаи. Отшелници, които са отделени в пустинята, но те минават през много жестоки изпитания. Не е така, както много хора си мислят, аз ще стана светец, ще отида в планината, ще стана учелник. Кладница, село Кладница, тук в София, от другата страна на Витоша, имаше един манастир с монахини. И там имаше един монах, Спиридон. Той е бил партизанин, комунист, но разочарован от комунизма, от алчността на някои комунисти, решил да стане светец. И отишъл в Априлския манастир, от Априлския манастир в планината, направил се една колипка, то е окладенче, и заживял там, като се хранил с плодове, диви плодове и корени и така нататък. Изкарал няколко месеца, но една сутрин като станал, видял, че кладенчето е изсъхнал. И той изплакал и казал: Господи, защо премахна водата в това кладенче? И тогава Бог за първ път му проговаря. Къде е водата? Няма я, защото ти я продаде. Аз да съм я продал? Да, ти я продаде водата. Той бил от Русинския край, не се лъжи от село Мечка. Там е винарски край. Балканджиите идваха, вика, да купат вино, баща ви им изведе в там избата, от кое вино искате? От това. Айде сега, елате там да хапнем, да пинем, на гости ги, на пой ги. И докато ядат, вика и пият, аз от чешмата маркуча в същата бъча. И продавам вода. Нали, историята му е дълга. Но Господ започва да му показва греховете му. Защото много хора си мислят, моя една сестра ми взете, а ви ще идам в манастир, вика, там ще си пиеме манастирско шушукане, ще си пиете манастирско шушукане. Той си мисли, че е така. И дядо Спиридон започва да разказва как Господ започва да го изобличава за всеки грах, ама всичко, което е вършил, и най-малките работи. Наскоро беше празник на Свети Варилски, и той завършва своя там завет. А сега, понеже ми остават малко дни, оставете ме на мира. Искам тишина да остана насаме с Господ. Защото знам, че Господ ще иска от мен за всеко нещо да се покая. Той е светец, свети Иван Рилски, има нужда от покаяние. А ние, ние сме се покаяли. Ми какво бе, ние сме се покаяли, ме какво сме се покаяли? Значи вчера Святия Дух ме подсети, че като ученик имаше танцови забави, аз поканих едно хубаво момиче да танцуваме и го питам, как се казвате, Нафталинка. И аз се изсмях, ама се изсмях, значи Нафталин и Нафталинка. И то пак, ама защо се смеете? Ма това е моето име. Святия Дух ми напомня, ти защо скърби това? Защо си смееш? Защо му си подиграваш на име? Нали? Има Нафталин, мисля, че е някакъв продоначалник в Израел. Той е еврейско име. Ама ние се подиграваме. Господ ме изобличи, боли ме коляното. Да, болите, когато беше дете, под най-едно дете, то си
удари коляното и дълго време куцаше. Сега те боли заради това, дето му най-ван. Разбирате ли какво трябва да искаме от Господ? Да ни изобличава за всеки грех. Сега не ги приемам тия модерни учители. Не се притеснявайте, Бог ни е простил всички грехове и бъдещите грехове, всичко ни е простено. Простено ни е, но ако не ги изповядаме, ако не ги признаеме, няма да ни бъде простено. Верно е, аз така приемам новорождението, нали много хора читат, че новорождението става във водното кръщение, но за мен новорождението е друг акт, когато човека се кае за греховете си, за всеки грах, който извърши от малко дете до момента на покаяние. Се кае, изповяда греховете си, иска да бъдат простени и усеща и Господ отдава увереност, че са му простени греховете. И въпреки това, след това, Святия Дух може да ни изобличава за други грехове, за които се сетим. Нали? Но когато става въпрос за болести, които са неизлечими според медицината, оказва се, че имаме извършени смъртни грехове. И апостол Йоан казва, не ви съветвам да се молите за човек, който извършил смъртен грех. Няма да бъде изцелен. Няма да бъде изцелен. Масово се проповядва, че Бог изцелява вярващи, невярващи, покаяни, непокаяни. Това не е вярно. Това е лъжливо учение. То противоречи на Божието Слово. Ако някой види брат си, че се грешава, нека се моли Бог, че му даде живот. Но ако се грешава, не смърт. Ако се грешава за смърт, не казвам да се моли. Какво значи? Нема смисъл да се моли. И когато един човек е тежко болен и си признае греха, това иска Господ да каже, се греши. Нали? Най-редовните грехове, които виждаме, нали, срещаме при тежко болните, болни от раци, от тумори са изневярат. Изневерих на жена си, изневерих на мъжа ви. И Господ го изцелял. И Бог го изцелял. Това иска Господ. Нема да го оплашиме с нашите грехове. Каквото и да сме. Убих човек. Нали, дойде в нашото събрание един човек, тръгнал да се самоубива. Казва, видях, че светите, аз съм биш милиционер, аз съм убиец. На Благодар Христо Ботев, една нощ, видях, че един мъж бие една жена. И аз му казах, престани да биеш тази жена, обаче той се завърта и го удари един пестник, аз извадих пистолета и го застрелях. И се оказа, че този мъж бие жена си, защото е ходал в изневяр. И сега съм убиец. Ще го приеме ли Господ? Ще го приеме, защото се кае. На мене Господ ми откри за Рангел Величков, човек, който беше назначен в моята бригада за монтьор, че той е убил двама души. И когато му казах, той каза, значи и другия умрял. Тиде в болницата, молих се за него, предлагах да се молиме, Бог му удължи живота с около 20 години. А беше предупреден, ако не се покажеш, ще умреш от инфаркт. Наистина той след това се ожесточи и пак си умря от инфаркт. Защото човек като се е покаял, това не означава, че след това може да става тиси, може да говори глупости. И сега, нали, извинявам се, че оставам този въпрос за убитите в Франция, карикатуристи, обаче това ли ни е работа? Народа какво казва? Да би мирно се дело, не би чудо видело. Ако тия карикатуристи и тоя учител беше седал мирно, щеше ли да постави? Няма да постави. Не трябва. За съжаление, тук масово в България се проповядва една голяма лъжа. Че Аллах не е Бог. Че Аллах не е Бог. Че всичките ти описани в Корана личности нямат нищо общо с Библията. А всички те имат много нещо общо с Библията.
с исключением на Мухаммед, но Мухаммед не пише за Али, Мухаммед не пише за тебе. Нали? Но пише за Моисей, пише за Давид, пише за пророците, за Исаия, за Еремия, за Езра, пише за пророците. В Корана го пише. Това не е, това е вика вавилонски бог. Какъв вавилонски бог? Нали? Оня ден в събота казах. На еврейски се казва Елох. Елох. Елохим. Елохим значи Богът. Значи а на арабски Аллах. Има много думи, които в еврейския и в арабския ги има, включително и числата. Като отидах в Израил, нали, питах нещо да си купа там нещо, как се казва, са шекели ли са еврейските, арба. Викам арба на еврейски ли? На еврейски. Ама и на арабски арба. Четири. Цифрите, те са братовчери. И когато говорим така, ние ги настройваме срещу себе си и не знаме какво говорим. Нека ви каже Димчо, той е бил в Родопите и попитал там едни мюсюлмани. Ако почна да ви говоря да се откажете от Мохамед и от Корана, какво ще направите? Какво ти отговориха? Ние сме задължени да те убиеме. Ние сме задължени да те убием. Почнеш да говориш против Мохамед и против Аллах, задължени сме да те убием. И сега, да, това е такъв жестока религия. Ама Стария Завет е също жесток. Ако синът ти, дъщеря ти, обичната ти жена, баща ти, майка ти, те обещават да отидеш и да служиш на друг Бог и да похулиш Господа твоя Бог, какво пише в Библията? Да го, да не го пожалиш, който и да е. Да не го пожалиш и първо да сложиш ръката си върху него. Това е Стария Завет. Това е жесток. Това е. Нема нищо общо в Библията с... Не, има много нещо общо. Освен това, в Корана, нали, пише за Мариам. Пише за девицата Мариам, че тя е девица, свята жена, родила е святия Иса, Месхи. Ама Иса вика не е Исус, а Иса. Иса на арабски, ама на български е Исус. Той е същия. Иса, те почитат и уважават майката на Исус, а българските пастири се пресмиват. Ха, била е некога девица. Може това да се говори от Аволи. Ще видиш кога е била Давица, като затвориш очи. Какви са тия проповедници? Какви са? А те имат страх. Нали? И там е записано, че Исус ще съди живи и мъртви. Той е Месията. Има друг Месия. Мохамед не е Месия. Сега, Мохамед си има негови там видения, откровения и това, което говори, аз не мога да го приема, защото говори, че Исус е не е син Божий, защото, нали, Бог не имал жена, има жена. И неговата жена се казва Дева Мария. Тая жена е майката на Исус. Това е жената на Бог. И ние говорим с подигравки за Дева Мария. И затова, между другото, нали, не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Ама така ние се учиме на свободомислие и на право да казваме, нали, какво мислим и какво не можем, всичко, какво мислим да правим, да го говорим. Некой път минават пред главите ни гнусоти, лъжи, фалшиви вношения, натрапчиви мисли и ние да ги пишем и да ги говорим.
никъде, доколкото знам, никъде в арабския свят и в мюсюлманския свят не съм чул да са направили карикатура на Исус Христос или на Дева Мария. Никъде не са направили. Когато разбраха, че аз съм християнин в Египет, нали, между мюсюлманите, аз казах, че съм християнин. Ама те ме питат, те ме попитаха дали съм Месия. Викам, Месия има само един и то е Исус. Исус е Месия, няма други Месии. Те цъкат. Не, не, ти Месия ли си? И ги питам после там, българите, бе, къв Месия, бе? Ама тук в Египет християните ги наричат Месии. Всички християни в Египет ги наричат Месии. И когато разбраха, че съм християнин, започнаха да ми носят там в канцеларията. Един ми носи грозде, друг ми носи пъпеж, друг дина. Викам, къде сте ги понесли тия работи, бе? Аз да не съм родилка, бе. Не, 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 вика, ти си християнин. За нас твоето благословение е от голямо значение. Да ни благословиш, да ни кажеш, бъдете живи и здрави, Бог да ви благослови. Така ме приеха. И имаше там една сватба, без да искам, аз съм се умотал, съм влезнал на една сватба там, някакъв министър се женил. И как не са ме арестували, защото аз носех една риза, на която пише Балканкар. Обаче арабите читаха, че това е авиокомпания Балкан. И, Балкан, Балкан. Не? Така са се заблуждавали хора. И моя търговски вика, къде си ходил, бе? Ви викам там, нали? Ма ти знаеш, че там могат да те пребият ти, бе. Те, ако разбер, че си християни, че те убият. А как ще ме убият, че съм християни, бе? Това не е верно. Това не е верно, че ще убият, ако си християни. Ако се подиграваш с вярата и може да те убият. Ето, той ти е казал. Чухте ли? Задължени сме. Ако ти похулиш вярата, така пише и в Стария Завет. Така пише, ако някой те кандардисва да отидеш и да си смениш вярата и да погориш твоя Бог, да не го пожалиш. Първо твоята ръка трябва да бъде върху него. Но, благодарим на Бога, че ние имаме такива братия, нали, бивши мюсюлмани, които приеха Господ Исус Христос, повярваха, станаха християни. Имаме, може би, и тая и брат Иво с това предаване на тия нашите предавания. Слушат ни много хора в чужбина. Един ден ме поканиха да отида в Кипър преди няколко години. И аз заминах без да знам кой ме кани, какви ме канат. Слизам там на летището. Никой няма, никой не ме търси, викам, ще взимам обратно самолети и по едно време пристигат трима души, закъсняли. Вие ли сте Петър Велев? Да, аз съм Петър Велев. Тръгвайте с нас. Къде ме закарват, не знам. И когато отидахме там в църквата, пастира на църквата ми казва: аз съм от Елин Пелин. Когато бех малко дете, на 5-6 години ти идваш там да проповядаш. Ти идваше да проповядаш. И аз съм запомнил някакви твои проповед. С майка ми ходихме там на църква. Сега съм пастир, тук в Кипър. И реших да те покана на една такава конференция. Оказа се, че в тая църква има роми, турци, българи и всички не се делят, но живеят заедно като брати и сестри. Верно, те си имат отделна църква, турците си имат там отделна църква на турски. Част от българите, за съжаление, така са се отдръпнали и са минали към руската евангелска църква. Не има значение, кой където иска да ходи. Но тия хора ме посрещнаха с много любов, водиха ме от къща на къща. И какво става?
Румен ме е слушал, когато съм ходил в Елин при Томи Караколев да проповядвам, гледал ме, приемал ме и какво е станало? Повярвал и ме е поканил на това служение, за да отида там да се моля за една туркиня, която е била болна от рак, която е направила опит да се убие и Бог е изцели. И наградата на Румен, похвалата ще бъде, че ме е поканил. И похвалата ни ще бъде на нас, че приемаме някой като християни. Защото тия, дето не ни приемат, няма да получат похвала. Понеже Исус го казва, не го казвам аз. Който вас приема, мен е приема. А който приема мен, приема оня, който ме е пратил. И ние сме свидетели, как хората, които ни приемат, не че ние сме нещо, ние сме нищо. Ама това, че ни приемат, приемат Господ и Господ върши чудеса и знамения. Ония, които ни отвърлят, виждаме, че катастрофират. Защо? Защото отвърлят Господ. Защото отвърлят Господ. Не сме по-различни от другите, но Той държи на словото си. Ако някой приеме, някой ученик, в името на ученик, ученическа награда получава. Ако някой приеме, някой пророк, в името на пророк, пророческа награда получава. Ако някой приеме, някой в името на благовестител, награда на благовестител получава. И затова, доколко ние приемаме Божиите пратеници, за съжаление, трябва да кажем и от обратната страна. Исус предупреждава, а в последно време ще дойдат мнозина в моето име. Мнозина в моето име, но ще бъдат какви? Вълци в овчи кожи. Той каза на апостолите, а преди всичко, пазете се от фарисейския клас. Пазете се от фарисейския клас, а на друго место казва всичко. На Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Всичко, каквото ви кажат, слушайте и вършете. Но по делата им не постъпи, защото те говорят, но не вършат. Те говорят, но не вършат. Но слушайте какво ви говорят. Слушайте какво ви говорят, макар че те може да говорят, а не вършат. И така апостола пише до коринтяните, че той ще мине покрай тях, когато пътува за Македония, за да отиде в Коринт и оттам, ако има някои християни заедно с него, да отидат в Юдея. И по-надолу обяснява неговото благовестие, че то не е да, не, ами това е да, онова не, а всичко, което се благовества в името на Исус е да и амин. И цялото Божие Слово и цялата Библия е да и амин. Всичко, което е изговорено от устата на Бога и записано чрез светите му пророци, евангелисти и апостоли е да и амин. Това е Божието Слово. За съжаление, много евангелски християни се заблуждават, че всяка дума в Библията е Божие Слово. А то не е така. И от тук произлизат много грешки. Те се хващат за някаква дума, писано е това, ами писано е, че къде беше в Кападокия или къде беше, дойдоха юдеите и казаха, всичко, каквото говори Павел и Сила е лъжа, не е вярно, не ги слушайте. Това Божие Слово е. То е записано в Библията.
Pa da je Božje slovo. Djavola kada najva. Da istina li Bog kaza? Češ te umrete ako jedete od plodana tvoja drvo. Няма да умрете. Ще ви се отворят очите и ще станете като богове. Това Божие слово. Станаха ли богове Адам и Ева? Не. Не можаха да станат. И днес хората искат да станат богове. Бог на футбола, Бог на гимнастиката, Бог на саламите, Бог на кашкавалите. Искат богове да бъдат хората. Ама не могат да бъдат богове. И така всички Божи обещания в цялата Библия са да и в него амин и той за Божия слава. А той, който утвърждава вас и нас в Христа Исуса и ни помага е Бог. И той, който утвърждава мен в Христа Исуса и вас и Димчо и Владимир, Ценка и други Боримира, който ни утвърждава е Бог. Всемогъщия Бог. Без Неговата намеса нищо не може да стане. Той, който ни привлича към себе си, ако Бог не привлече някой човек, Исус го казва, той не може да повярва. Ние се опитваме, нали? Ние благовестваме. Но не може да накараме човека да повярва. Когато дойде на Томи Караколев, баща му у дома, ти ли учиш моя син да вярва в Бога, бе? Викам, аз теб мога ли да те накарам да повярваш в Бога? Никога! Знам, че не мога, но Бог може да те накара. Нема да стане, ще стане, ще стане. Никога. И накрая повярвам. Никога, ама повярвам. И така Бог какво е направил с нас? Поставил е печата на Святия Дух в сърцата ни. Залог на Святия Дух в сърцата на всеки, който вярва. И ние често говорим, че без Святия Дух никой не може да нарече Исус Господ. И така завършва тази първа глава апостола, че нямаме власт над вярата ви, но спомагаме за радостта ви, понеже във вярата вие сте твърди. Можем да спомагаме на вярата на хората, но ако те са твърди във вярата, ако се колебаят, ако се съмняват, изпълнява се друго слово, който се съмнява да не мисли, че нещо ще получи. Преди малко разговарях с брат Мирослав по скайпа. Той е по-добре и по-добре изглежда, храни се. Но пак е оплашен какво ще се случи с него. Нали, натискат го лекарите да почне отново химиотерапии. Ние не може да препоръчваме химиотерапиите, защото това е вливане на отрова в организма на човек. И беше много зле миналия път, когато го видях. И така обещах му, че пак ще се молим тая вечер за него, Господ да укрепи вярата му, да е твърд във вярата. Ето тук бяхте твърди във вярата и затова ще спомогне и затова и той да бъде твърд във вярата. Ще се молим за тази сестра Калина, чийто син, не знам какво стана, беше изчезнал. Давид. Тя е паднала и се, много се е наранила нещо, кръста си е ударила тазобедрена кост, нещо е ударена. Господ да я помилва. И ще се молиме за нас тук, които сме, за нашите родини, нашите близки.
И ако имате вие да предложите, ще молим за Димитър, тук има на Дрешка, Божидар, ви патър. За Мирослав имам нещо. Значи виждам един изправен шериф. Кой? Шериф, изправен шериф на крака. Американски шериф. За кое го виждаш? За Мирослав. За стане шериф? Не, изправен шериф. Е, както стоя прав аз. Да, да. И до него полицейски автомобил. Еми, може да стане, ама... Лекарите му предлагат да му отрежат тази бедрена кост. Да го усъкътат. И крака? А, да го усъкътат. Гледа. И какви хора са тия? Това могат, това му предлагат сега. Той... Е, му предлагат, ама той трябва да решава. Той трябва да решава, разбира се, за много жестоко изпитан. За брат ми или за приятел? Малко махни си това, сестро, че не чувам. Махни, докато говориш. Да, да, да. За брат ми Илия и за племенника ми Иван. Иван? Иван, племенника ми Иван и брат ми Илия. Илия? Да. Брат ми Илия и племенника Иван. За здраве и царение. Да, за изцеление и на двамата, баща и син. Милост Господи, за Иван и Илия. Добре, за твоите синове. Аз искам да благодаря първо на Бог, че ме вези по пътищата. И второ, за Настоян за главоболието и на Даниел за безсъние. За безсъние. Добре. А за Димчо ще се молиме. Не знам, аз сървах някакъв сън, че се боря с някакъв звяр. Нещо като тигър, като рис. И той се зъби срещу мене. Накрая видях така на страната една лопата, един бел. Удари го по главата и го отрепах. И после навънка виждам Димчова на двора. Ще можем и да влезнем пак това, като че ли е салони и църквари. Викам, а можем и не бой си с вяра. Вяра е ликвидиран. Е, аз няма да убия с вяра, но Господ ще го убие. Това, дето се зъби на християните, ще пострада. Ами да се изправим. Да. Виждам, че с краката съм по-добре. По-добре. Слава въздух да дишам и краката такова да се вижда. Благодаря. Слава на Бога. За братчето от Благоев град Юлиан, ти знаете. За работа на Юлиан. За сина ми Светозар, за Весени, да продължа да спи. За Явор. И семейството, да. За семейството. За моя дом и за вен да. Си грешката деца. И синовете, тук имам кола. Да. За Марето ще влиза на операция лично. Да. Да. Искам да благодаря, че моят сеньор защити успешно дипломата си работа. Вече значи, имам проверка, дипломира. Но Господи го привлече. По-важното е душата му да се спаси и да излезе от света. Той не е лошо момче, не пуши, не пие така, но не е... С вярата как е? С вярата как е? Не е добра вярата. Това казвам. Благодаря ви, какво е. Вече професия си професия, обаче другото е по-важно. Добре. За Симеон Денис, моля. Господи, слава да бъде нивито ти. Благодарим и ти за това слово, което е достигнало до нас. За Библията, за Новия Завет, за Твоето Евангелие. Благодарим Ти, Господи, че си ни привлекал и си ни записал в книгата на живота. Помогни ни да опазим вярата до край. Амин. И да наследим тези преголеми обещания, които четем от апостол Павел. Око не е видяло, око не е чуло. На ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Амин. Господи, ти знаеш, че събраните тук на това събрание те обичам. Алилуя. И ние знаем, че ти ни обичаш, Господи.
И атаките на лукавия са точно за това, защото ни обичаш и той иска да ни отклони от теб. Не му позволявай. Разруши плановете на дявола за живота на всеки един от нас и за домовете ни, и за църквите ни в България. Молим те за Илия и Иван, Господи, моля ти да ги изцериш, съвършено здраве да им дадеш, изпълни молитвата на майка им. Амин. Благослови целия им дом и род. Молим те, Господи, за сестра Райна, за нейните синове. Да, Господи. Един от синовете е болен, настинал е, тази дреха е негова и ние те молим да осветиш тази дреха. И когато бъде поставен върху тялото му, Душе Святи, изпълни го с Твоята топлина, сила и съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Благослови сестра Райна и целият и ней дом. Господи Исусе, молим Те за брат Димчо. Ти вижда, че минава през жестоко изпитание. Ние те молиме за съвършено и царение на духа, душата, тялото му. Сатана е разярен срещу него и ние те молиме за защита. Пронирай го срещу стрелите на дявола. Ако има физиологическо увреждане, ти си мощен и силен, да го изцериш. Аз вярвам на Твоето обещание, че он, който от сърце приеме мирния договор, ще бъде изцерен от всяка болест и от всяка немощ. Амин. И ето Димчо приема мирния договор, от сърце го приема и се кае и се отрича от всичко това, което е съгрешавал. Амин. Моля Те, помилвай го и благослови го, Господи, слава Тебе. Слава. Моля Те, благослови сестра Теменушка, и укрепи здравето и силите й. Благослови целия дом и род. Благослови сестра Таня, Стоян и Даниел. Укрепи ги във вярата. Моля Те за сестра Верка и за дъщеря й, за внука й, Симеон. Моля Те, пази ги да не се отклонят нито налево, нито надясно и другия внук, Димитър. Благослови ги, Господи. Молим Те за Панчо и за неговия дом и неговото семейство. Благодаря Ти, Господи, от сърце. Молим Те за брат Тодор, дъщеря му и всичките му роднини. Мило за брат Иван, Господи, за дома му, за семейството му. Пази ги от всяко зло. Молим Те за сестра Гинка. Молим Те за Божидар, за Димитър. Пази ги, помагай да бъдат утвърдени във вярата до край. Господи, милост за сестра Ценка, за сестра Боримира, за синовете на Боримира, промисли за бъдещето им. Опази ги живи и здрави. Моля Те за Владимир, за Кирил, за малкия Кирил, за майката на Владимир. Пази ги от всяко зло, от настинки, от заболяване, от коронавирус и от други. Господи, помилвай тази сестра и този брат отзад, които не си спомен имената им, ти ги знаеш. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И мини от темето на главите ни до петите и пръстите на краката ни с Твоя огън. Душе Святи, изцерявай и премахвай всяка настинка, заболяване. Всяка болка, всяко страдание, изцерявай кости, стави, мускули, кожи, жили, изцерявай панкреаси, изцерявай генетали, простати, изцерявай черен дроб, изцерявай бял дроб, изцерявай трахеи, синузити, гърла, премахвай всякакви болки и страдания. Молим Те, Господи, изцерявай ни от всяка немощ, изцерявай душите ни и духовете ни. Молим Те за брат Явор и семейството му. Милост, Господи. Господи, опази ги от осложнения, да бъдат изцерени и благословени
И да ги видим между нас живи и здрави. Молиме те, Господи, за Ели и за сестра и за целия дом на сестра и молиме те за Румен. И те, целото семейство са под карантина. Опази ги от всякакви осложнения. Да бъдат живи и здрави. И да се върнат на работните места. Ето тя искала да отиде на работа, но я задържат под карантина заради семейството, заради Румен. Боже, помилвай ги. Моля те за Динко, Стара Загора, целият му дом са под карантина. Моля те да ги опазиш. Молим те за брат Христо, който го няма между нас. Разумявай го, Господи. Аз не вярвам на ти откровения, че ти си му пратил грип. Аз не вярвам, че Исус и ти на едно, един ще пратиш грип, на други ще пратиш диабет или нещо друго. Ти казваш, иди си, не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. И затова ни помогни да не съгрешаваме, да бягаме от греха. Господи, помилвай народа ни. И води българския народ към спасително покаяние, защото вярвам на думите, които чух от небето, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И затова те молим за ние, които живеят в разврат, да ги стреснеш, да ги събудиш, за да не погинат душите им. И ние, които живеят в беззаконие, в хитрости, в лъжи, в кражби, да се събудят, за да не погинат и техните души. Господи, защити и церените от тумори, от раци, защити ги от химиотерапиите, от отровите на химиотерапиите. И затова те молиме за брат Мирослав. Опази го, Господи, да вземе правилното решение, да не се подлага отново на тия химиотерапии, които може да го съсипат и да го унищожат. И цели крака му. Изгори раковите клетки. Аз вярвам, че ти отдавна си ги унищожил. Но лекарите си правят експерименти. Моля, изцери крака му. Изцери дома му. Господи, помилвай го и благослови го. Сине Давидов, смили се над всички нас, над домовете ни. Амин. Смири се над църквите в България, над християните в България. Бродирай ни, Господи. И ни опази от всяка болест и от всяка немощ, от настинки, заболявания, кашлици, грипни епидемии. Опази ни, над Тебе се надяваме и вярваме, че Ти ще ни опазиш. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за пастири, за свещеници, за проповедници, които верно прокладват Словото Божие, а ония, които изопачават писанията, разкривай ги на народа. Разобличавай ги, Господи, народа да ни вярва и да не се отклонява народа от истината, за да не погине. Пази ни, Господи, слава да бъде името Ти. Благослови нашите брати и сестри, които са от чужбина, Америка, Европа, Азия, Австралия, Африка, Индонезия, наши братя, Господи, помилвай ги, тех и семействата им и пази ги от всяко зло. Води, Господи, доколкото знам, в Измир има Евангелска църква. Моля те да опазиш нашите братя турци в Евангелската, православната, в католическата църква, в Измир. Моля те да ги опазиш, благослови ги и подари покаяние на тия, които са стреснати и оплашени, освободи ги от страха. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и
прости ни долговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Свети Господа животворящия, който от Отца изхождан и комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем и да видим, ако има някакво. Първо искам да се покая за нещо, защото карам велосипед и има, буквално казано, милиони нарушители. И понякога се разгневявам и подвиквам на някои от тия нарушители. Има майки, които не мислят за децата си, карат по улиците с бебешките колички, защото са им високи бордюрите и така колите покрай тях минават и после се сърдат, защо шофьорите били такива. Ми вие, не само майки, и мъже, и жени, и всякакви си върват по улиците и въобще не им пука какво се случва. И се разгневявам и те въобще не искат и да чуят, викат минавай. Ама отреща идват коли, стават инциденти и се сърдат, ама те са си виновни. Съжалявам много. Аз се покаявам за това, че им подвиквам, ама дано Господ да ги вразуми. Наистина. Страшно нещо е. Върволица са по всяка улица, навсякъде. В насрещното движение, по посока на движението и е пълна какафония. После не искаме коронавируса ми. Какво да правим? Непослушни сме. Също искам да споделя още нещо. Бях така впечатлен от един репортаж по Нова телевизия. Един от журналистите беше влязал в COVID отделението на Пирогов и снимаше болните и болни лекари, и болни такива, които са вече по-добре. Но болните споделиха нещо, което ме впечатли. Ние, вика, много започнахме да си помагаме. Разменяме си храна, помагаме си. Когато някой не може да си вземе храната, му я подаваме. Когато в момента няма лекар или сестра, си сменяме системите. И въобще съществува една такава топлина между хората в тия отделения, че аз бях впечатлен. Една сестра, която
е била там в отделението и се разболяла от коронавирус, го е прекарала тежко, сега беше по-добре, но някак си хората бяха удовлетворени. Усеща се, че това е тази втората група, на която ми се каза, че има, които ще преболедуват и ще оцелеят. Значи явно някои от хората осъзнават, че трябва да променят живота си. И да се молиме за тия, които протестират, собственици на заведения, на барове, на всякакви други такива увеселителни места, в които греха е широко застъпен. Съжалявам, че ще го кажа, ама по-добре е да си намерят друг бизнес. По-добре е този бизнес да фалира. Както и научих, че онлайн порнографията в България от по време на кризата се е засилила неимоверно много. Просто ако могат да ги спрат тия сайтове, нещо да направят. И сега за Мирослав ще го кажа, защото бях с гръб. Значи виждам един шериф. Шерифите са такива нещо като полицейски органи в Америка. Коменданта, град. Да, прав. Виждам един застанал прав шериф и до него полицейски автомобил. Явно Господ праща някакъв защитен ангел на Мирослав, който ще му помогне. Дай Боже да чуе гласа на този ангел или който му говори. Дай Боже. За Димчо. Значи Димчо го виждам да се разхожда из планината в слънчево време, усмихнат, даже пред джапва такива плитки рекички и се радва, един весел, щастлив. Разхожда се така по хълмовете надолу и долинките. Може би трябва да отидеш да в планината малко така да си изчистиш мислите. Не знам. Ой, значение в планината. Чистота, да. Чистота. Така, и за Явор. Значи виждам го, че са катери по работна стълба, висока работна, нали има L-обратни стълби, такива, които се подпират и той се изкатерва догоре. Какво ще прави, не знам. Нещо ще прави. Ще ремонтира и какво ще прави, нямам идея. И това е. Бог да ви благослови. Когато бех отровен, между другото, нищо не казвам за Димчо, но прочетах в интернет, че падането на температурата под границите се получава при отрова. И когато аз бех отровен, сънувах сън, че вървам през полето долу към Марци и там виждам една табела на пътя и на нея пише: за да оздравееш по-бързо, излизай често в планината и ходи бос из реката. Отдолу пише: Свети Луй Куне. Луй Куне не са го канонизирали за светец, ама Бог го е канонизирал. Излизай често в планината и ходи бос из реката. И аз започнах да излизам по планината, да си хода из реката бос. Проста работа. Ни лекарства, нищо. Да. Нали? Но бех отровен тогава. Нали? Е, имах и други там някои откровения. Ти Птич Просов, ти Княжевската минерална вода, която е много близка до дистилираната, пи дистилирана вода. И може би съм изпил около една бъчва дистилирана вода. Моята съседка беше лаборантка, ноше ми по една дамаджана. 200 грама с половин лъжичка сода бикарбонат, вечерно време, топла, и като изпиеш, чувстваш, че се разлива топлина по тялото, ти заспиваш. Но след това трябва да пиеш от другата вода, за да не се
нали, деминерализира тялото. Защото ако пиеме само дестилирана вода, ще останаме през различни елементи. И така, Димчо, добре е да излизаш в планината. Чистия въздух, самата атмосфера в планината, не само това чистия, но и боровия въздух има голямо значение. Не знам дали си спомняш един ден, през зимата бехме на площада в Долно Камарци. Като поехме така, помниш ли какво? Никога не съм усещал такова нещо. На площада поемаме въздух и гърдите ни се напълват с кислород. Въздуха отгоре Боровата гора, чист въздух. Защото ние тук сме свикнали. Аз нощи отворих прозореца да подишам малко и като почнах да дишам, и то мирише на дим въздух. Смог. Мирише на дим. Макар че младо се чита, че на по-високо, ама и там цел ден колите пред блока, фър. И затова, Димчо, ти ходи малко из планината, ходи там и се почувства по-добре. Намирай начин. Ние правихме такива излети от Булина Ливада преди 2-3 години, всяка неделя. Отиваме на църква в Княжево, Свети Илия, и не пред църквата, и нагоре до Бялата вода или до некъде. Бавно, бавно ходим, дишаме, говориме си, за Бога си говориме. И може да започнем пак такива екскурзии. Макар че времето може да е студено, но там по-нагоре въздух е малко по-чист. Не е толкова студено. Някой друг, ако има някакво откровение, нещо, информация, да прослави Бога, еми да се изправим и да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата на Господ Исус Христос в София. Амин. Във всички села и градове в страната ни. Да, Господи. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Слава Богу.